Знаете ли, че тези невероятни летящи планини от филма Аватар всъщност съществуват? Те се намират в най-големия национален парк на Китай. Тези планински вериги вдъхновиха Джеймс Камерън да създаде емблематичния филм Аватар. Тези планини всъщност не се носят във въздуха, а са високи над километър и половина. Често се намират над облаците, което скрива долната им част от погледа. Това създава илюзията, че те се реят в небето. Наистина е една изключително удивителна и спираща дъха гледка. След излизането на филма Аватар, този парк придоби огромна популярност по целия свят. Паркът е толкова обширен, че са необходими дни, за да бъде разгледан изцяло. Тук има най-големият открит асансьор в света, издигащ туристите на 1070 фута височина, както и вълнуваща 4-милна небесна пътека. Многобройните спиращи дъха платформи за наблюдение и стълбища ще ви оставят без дъх. Трябва да посетите това невероятно красиво място поне веднъж в живота си.